Мнението ви за срещата, първа победа? Мисля си, че изиграхме един великолепен матч. За удоволствие на публиката. Победихме с така много здрава защита. Бяхме почти 100% в атаките си. Много малко видяхте за първи път от толкова матча Станислава Стоянова, която е един великолепен вратар, просто беше безпомощна, защото разнообразието в атаките на нашите беше голямо и просто не се знаеш откъде ще дойде гола. И не, самия факт, че по-голямата част от отбора се разписа от основния състав почти всичките и то с много голове, показва, че тези няколко дена, които момичетата наистина настъпиха да работят здраво, се събраха, има резултат. Мисля се, че утре отново се надявам на подобна игра и мисля се, че ще заслужим победата. Направи впечатление, че доста мотивирани бяха нашите състезатели. Всички играха така с голямо желание и хъс. Ама аз мисля се, че нямам спомен през това първенство, когато сме играли срещу Варна и срещу Бъки, основните ни конкуренти. Отбора да не е мотивиран, да, получава се някой път да не стане това, което всички желаят. Помните предната среща с Варна и тук, почна отново много добре. И това, че беше без значение, отбора постепенно свали така темпото и затова края беше инфарктен. Не, с Локомотив изненада ли ви с нещо или не? Не, изненадаха толкова, че в сайта пишеше постоянно, че Келешева няма да пътува. Единствено Ирина е няма в състава, другите всички бяха на бойна нога, дигнати и показаха това, което могат, но мисля си, че ние ги превъзхождахме и то явно. Остава ли вашето намерение Етър да реши по максимално бърз начин тези финални плейофи, ако може с 3 срещи или 4, за да не се стига да решаваш 5 мача, както беше миналата година? Мисля си, че това е възможно. Единственият проблем е отново паузата. Значи, ако бяхме в този ритъм, който сега влизаме, днеска и утре, както са двата мача, сряда и четвъртък и евентуално пети, просто ще я да кажа, че в среда щяхме да приключим на третата среща. Сега просто отдалечено във времето, всичко се случва, утре е втора среща. Виждате, че се получават и неприятни неща, неща да дърпам дяло за опашката. Дано всички са живи и здрави, но ако всички са здрави, както се казва, виждате, че няма да имаме проблеми. Днеска основните ни състезатели всички поеха отговорност във всеки един момент и се получаваше всичко това, което те го могат. Благодаря.